За да ви създам по-празнично настроение, искам да ви разкажа един виц по случай Нова година. Две будники си говорят. Ти къде ще си на Нова година? Другата отговаря, пак в леглото. А много хора ли си поканила? Така че аз ви пожелавам да си поканите и вие много хора, да празнувате една невероятна Нова година, да сте с приятели, близки и да си прекарате една незабравима Нова година. Много успехи през Новата година и живи и здрави! Весела Коледа и щастлива Нова година на всички зрители на Фен ТВ и на вас целия екип. Пожелавам ви през 2013 година да се сбъдне всичко това, за което сте мечтали. Нека новата година ни донесе повече късмет и щастие. Бъдете живи! Здравейте, аз съм Орлин Павлов. Желая ви весели коледни и новогодишни празници. Бъдете живи и здрави и гледайте Фен ТВ. Весела Коледа и щастлива Нова година! Искам да пожелая на всички зрители през следващата година да имат много успехи, много здраве и всичко, което се пожелават, нека да се сбъдне.